А, шефе, познаваш ли ги тия момчета? Добре, да. Дойдоха да ми кажат, че не мога да си носим якето. Не, виж, не, помолих ме та най-учтиво да се го прибереш в гардероба. Чака, не на мене тия. Не на мене тия. Ти няма на мене да ми казваш, пак ти обяснявам. Ало? Ало, не се чуваш. Как не се чувам? Не се чуваш. А, къде си бе, приятелю? Аз съм това момче с мотора, къде бяхме. В сервиза. Идваме, добре. Идвам. Айде, айде. Здрасти. Опа, здрасти. Какво става, как? Що сте с маски? Дълби история, брат. Симо, говори с него. Чакайте само да обслужа клиента, само една секунда. Да, няма. Той е... няма да ти е клиент. А, от вас ще ли? Не, а, не точно. Слушам ви, момчета, какво става? Е, говори с него аз. Гледам това, по-яки се облякал. Така? Подобно, нали виждаш на нашите нещо? Да. Е, да лост, аз съм рокер, да. Е, как си рокер? Да, да, ама то ние сме лост. То това е въпросът, че... Малко става конфликт на интереси, защото не искаме никой да носи лост. Пичага, ти знаеш ли какво значи конфликт на интереси? Конфликт на интереси значи да имам една фирма, да имам втора фирма и двете фирми помежду си да правят обществени поръчки. Добре, не си изказах правилно, окей. Okay. Въпросът е, че които сме лост, си носиме отличителните знаци. Значи вижте сега, това, че вие сте The Lost Los Santos, не означава, че аз не съм Лост и Бараки, нали се сещате, смисъл? Аз съм член на тоя мотоклуб по цял живот. А искате да си сваля якето ли? Кога си бил член, че нещо не се сещам, защото аз съм президента на клуба и не се сещам. Чакай, да той не казва, членаш. Той не казва, че е президент на тукашния или там член, а брат, той казва, тихо, че малко, е друга. Значи господин президент. Но внимателно ще се опитам, нали, да не прозвучи изключително групно. Това як е от баща ми. Баща ми е от преди вашето време. Следователно, това як е не е ваша собственост. Ако не е ваша собственост, вие, поправете ме ако бъркам, искате да упражните контрол върху моето право аз да нося своите дрехи. Така ли? Не точно като контрол, ами просто гледаме да се разберем, за да нямаме проблеми никакви, нито ти с някой друг или с който и да било от нас. Въпросът е, че това яката е наследство от баща ти, разбирам та и е вела за което, но просто в този град е желателно да го оставиш в гардероба си и да си го имаш като наследство. Господин президент, вие казахте, заявихте, че не искате да имате проблеми. Нали така? Че не искате да имаме проблеми. Така е, да. Защо създавате проблеми? Не, идвам напълно човешки и нормално да си поговорим с тебе, като виждаш. Да, но вие отваряте въпроса за проблемите и се опитвате да установите контрол върху това какво аз правя със своята собственост, като ми казвате, че е по-добре да остава това яке в гардероба. Да, защото така си обличен като нашия клуб. В този град ние сме този клуб. Не знам от кой град може би е баща ти и в кой град е държал и бараки. Клуба. И не е държал клуба, ние сме рокери. Аз съм възпитан в рокерско семейство, точно затова. Аз дори не мога да започна да се опитвам да проумявам какво се опитвате да ми кажете в момента. Нека да резюмираме, няма да си сваля якето, защото то е мое. Може да го сложи в гардероба, да си го прибереш, да си го запазиш за някъде друга ден. Виж, добре ще ти го обясна по този начин. Примерно ние имаме проблем. Виждате с това яке и те репресират. И те тормози. Кой ме репресира? Аз съм високо примерно уважаван член на това общество. Аз работя, всичките ми пари са бели, приятел съм с шефа на полицията, приятел съм с високо уважаемата госпожица кмет, приятел съм с хан. Според вас, кой с цялото си съзнание ще дойде да ми създава проблеми? Добре, дай ти го обясна по този начин. Другия вариант е... някакъв тихо проблем. За малко, бе. Другия вариант е, ако искаш, можеш да членуваш при нас. Но това са пита при да ме обличеш дрехи. Ма вижте сега. Значи аз пак ви казвам, това яке е мое. Вие идвате тук и ми казвате, ти не можеш да си носиш якето, сложи си го в гардероба. Аз ви казвам, няма да си го сложа в гардероба, няма да ви питам за разрешение дали мога да си носа якето. Имам клиенти, благодаря ви за отделеното време. Йоу, извинявай, механик ли си, брато? Да, братле. Моля да погледнеш колата, брато, че я изкарах от гаража в
състояние война. Разбира се. Вкарай я на втора. Вкарай я на втора. Опитай се, ако искаш да помагам. А така, спри, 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 спри. Мале, тая блиста. Ага. Някой ме ударил на паркинга, не знам. Заеби. Това е ремонта от нас. Това е ремонта от нас. Верно ли? Естествено, нищо и няма. Жив и здрав. То беше такова визуално генджуцу от Наруто това. Така ли? Нищо и няма. Що си смерил белите джанти, бе? Абе, те не са ли много поготини? Аз съм фен на белите. Мене те имам кеф много повече. Готов си. Не имаш грижи. Абе, тия рокерчета те познаваш ли? Идват тука да ме заплашват, да ми казват, че ми мога си носа якето. Ти представяш ли си, копале? Така ще кажа да не мога си носа якето. Ти представяш ли си, копале? Те идват на мене да ми го... На Киро скалата с на рокерско яке. Мога и мене да ме заплашат. Да, да, да. Е, сега ще дойдат след малко при тебе. Ще ти кажат, по-добре си го остави в гардероба. Как така, няма да мога си носа якето? Не знам. Цели са се много за сериозни такива. Аз не се ги лекувах. Много често катастрофират един на целия гипс. Еми, кофти. Чай да отида там да се. Ако са те, погрижи за другия клиент. Нещо, ако стане рокерите си. А, така. Добър ден! Добър ден. Само за ремонт, че нещо. За ремонт, че? Е, сега ще видим. Чайте на мотора задължително с каска. Така, оплакванията какви са? Нещо го отрасках ли, какво направих аз? Ай... Те лесно се драскат да еба. Ай, ти бая си го отраскал. Бая ремонт е това. Е, да напишем тази фактура. Това е най-скъпата фактура за ремонт, която съм писал от една седмица. Заповядай. Супер, благодаря. За нищо. Безаварийно каране. Каска имаш, нали? Да, да, се свалих всеки трябва. Добре, добре. Ай, шефе, познаваш ли ги тия момчета? Добре, да. Дойдоха да ми кажат, че не мога да си носим якето. Не, виж, не, помолихме та най-учтиво да се го прибереш в гаража. Чага, не на мене тия. Не на мене тия. Ти няма на мене да ми казваш, пак ти обяснявам. Цялото ми уважение, господин президент. Дали ще си носи или няма си носа якето. Ако не ви харесва да носим еднакви дрехи с вас, може би вие трябва да ги смените, не знам. Е, няма как да стане това, защото ние сме... Сега, старо само маските да се свалите, защото ми е окей да стоите. Това винаги съм ви го казвал. Ние ще излизаме тези мечите. Добре. Няма да правим проблеми. Еми, не, не е за проблемите, просто... Добре, дохме да говорим най-очетиво с господина. Да, и аз най-очетиво ви казвам, че следващия път, като дойдете, ще ви направя отстъпка на ремонта на моторите. Няма никакъв проблем. Горе, ма чакат, така че... Добре, шефа. Ти каза, че се казва моторите, аз съм... В смисъл, каква марка беше? Кой? Моя ли? Същия. Този? Да бе, твоя. Това е Western. Western River. Колко пари каза, че? 20. Към аз си взех един за 5, дето прилича много на това. Бой да издължи на задница. Ако чо? Мисля, че да. Ако чото е много яко, ма той е пистак, аз карам само Street Fighter-и. Еми, трябва ти го донеса да го видиш, так му ще го пребъде си че нещо. Няма никакви проблеми, доведи го, ще му направим и реглаш. Ще го обясня аз по този начин за якито. Няма да те нападам, няма нищо. Мисля, става проблем. Ние си имаме проблеми, примерно с друга групировка. Така. По погрешка те виждат с така. Същото яке, което пише нали, отдат нещо си там, Lost. И те объркват с някой член от нашите. Какво правим? Така ти го обяснявам. Никой няма да ме обърка с вас, защото мене всички ме познават с добро. Това е добре. Да. Така че не се притесняйте за мене. Благодаря ви, че се тревожите. Явно аз не съм ви разбрал. Не искаме да те завличаме в проблеми. Няма как да ме завличете с проблеми. Не се безпокойте. Както и ти се надявам да не завлича с проблеми, като носиш това яке. Чуй, нали си Кохан какво каза? Той си бачка момчето тук в сервиза и не се занимава с глупости, брат. Абе, винаги човек познавам, понякога... Го познавам, смисъл, момчето си бачка много стабилно. Да бе, да бе, нека е вол, за което винаги човек понякога го дърпа нещо. Да ми кажи, за шафтера, Делсмака, по-добре да е ниско долу или по-високо горе? Значи, виж сега, всяко нещо опира до това, формата винаги трябва да бъде подчинена на функцията.
Каква е функцията на този автомобил? Ще го караш на писта, ще го караш гранд турове, ще го караш по магистралите, ще го караш в града. В зависимост от това може да се направи всякаква конфигурация, която да ти върши коренно различна работа. Дали искаш да е по-комфортен, дали искаш да ускорява, дали искаш да завива, дали искаш да е по-агресивен, дали искаш да е по-спокоен. Виж сега, ще го обясня така. Идваш, задаваш ми задача, заедно с тебе намираме решението и си тръгваш супер доволен. Да, това е въпрос. А за другата кола, нали ми каза, ако опира долу да ти я донеса, опира много. Опира много. Опира много, така ли? Опира много. Значи трябва да стесним, това е положението. Еми, мисля, че да. Много опира, при завой гумата да направо горе калника удар. Не е добре работа. Няма никакъв проблем да я докараш. Смалили по-надолу. Свалили сме я прекалено. Няма никакъв проблем да я докараш. Ще пробваме да я дигнем. Ако не става с дигането, ще опитаме да я стеснем. Но ще ти кажа, колкото по-ниска е, толкова по-стабилна е на пътя. Въобще не подскача. Естествено, защото центъра и на тежестта е по-нисък. Така работи физиката. Да. И е добре, но от друга страна не е, защото бие в калниците и да. Да. Хубаво ще я докарам после. Точно така. Между другото, Патро Фаде, скоро ще правим улични състезания, които ще бъдат с такива всякакви супер автомобили. Коли на задно и 4x4. Ако са с предно разположен двигател, трябва с задно предаване. Ако са с задно разположен двигател, може са 4x4 или задно предаване с V-образни двигатели. Така че се радвам да видим тази кола на състезанието. Еми и аз трябва да се направя. Има какво да се такава. Бях изумен, че има турбо и тъна. Няма нищо. Караш я, проверява се. 230, но не... Дофот, френски автомобил. Как се казваше тази? Тракс ли? Коя? Тази? Да. Ще те излъжа. Тхофаде Тракс. Как се казваше колата? Тракс, бъде, че Тракс. Тракс, нали, да. Правилно помня. Да, да. Уникална. Обаче, знаеш кое е лошото на тази кола? Уникална? Не, хубава. Уникална е, просто продаваме. Уникална продавам, е, но за 190 хиляди, 180 стига хиляди, стига 190. Тук ли да те прибие ли отвънка? Аз какво да направя, че ти се преба с тази кола, брат? Стига 190. Вижте сега, никой не се е пребал. Всичките проблеми, които има, се решават при механика. Ние сме магиосници, ние сме докторите. Гарантирам ти, че само с реглаж на колелата можем да направим колата да дига 40-50 км в час отгоре, не се майтапа. Само с хубав реглаж може да се направи. Не в нашия сервис обаче. Не, смисъл, не да го тунинговаме, а изцяло да го сменим. Е, то е 12 цилиндров, какво му е? Като цяло, още като си е купил колата, ще го пребали с по-малък двигател. С по-слаб двигател. Как така? Еми е така. Както го чуваш. Как да той така, си я взе. Е, ти шо не си гледал? Ма то не може да гледаш, разреш. Да бе, тя не се отваря, ама отиеш в авторизиран сервиз. Пълна история сервизна. Ти мерил ли си я колко коня? Не, 100, ако има, аз се учудя. Искаш ли да я направим едно дино? Не може да. И го направя без пари, защото явно сте мои хора. Силвията, брато, няма какво да говорим. В сравнение с това, брато, Силвията е три пъти по-добър. Това е по-лукс, по-такова да се разходиш из града и да се заглеждат по тебе. Какво искаш ме кажеш? Ако има 100 коня, не знам. Замирса на гуми направо. Така, 1078 конски сили, 1211 ньютон метра. Да. Стига. Да, къде мога да ви изпратя резултатите? Ще ви ги изпратя в спама по имейла. Това е толкова мощно. Искаш ли Axel Depp пробваш? Искаш ли Axel Depp? Ма аз ви казвам, проблемът не е с мотора. Проблемът не е с мотора, проблемът е, че автомобилът не е настроен. Гледайте този завой са. Бах ти добрите спирачки.
Копале, тука в лед, ти лут ли си? Високо уважаема госпожица Сатана, здравейте! Така, момчета, веднага ви казвам, то автомобил е стоков. Няма никакво ниво настройка на двигателя, няма настройка на турбината. След което трябва да се направи реглаж и трябва да се намали количеството даунфорс, което има, защото даунфорс се я бави. Буквално всичко опира до настройка. Това е стоков, не е настроен автомобил. Хубаво, ти може да ми го настроиш, ле? Не, нашия сервис не може да прави такива работи. Трябва да отидете в другия. Просто при кой? При червения? Пред Палков. Аз не ги познавам, колегите. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му чат!